Здравейте, хора! Днес при мен е обяд и се чудя какво да правя. Какво вие да правите? Ако при вас е обяд, сега при мен е така. Имам 10 неща, които може да правите, когато е обяд. Добре, първото нещо е да гледате телевизия. Второто нещо, можете да измиете, например, чиники, ако нещо да подредите нещата си и така. Второто нещо, може да се разхождате кучето, ако имате. Аз имам хъски. Да, той каквото му каже, това прави. Ако му кажа, аз го кръстих Рекси. Рекси седни, той ще седне. Добре, третото нещо е, може да вземете някакъв препарат и някакъв парцал, ако имате такъв специален за прозорци, може да измиете прозорците. Добре, четвъртото нещо, можете да се подреждате дрехите. Да. Петото нещо е да изметете, например, стаята си. Да изметете стаята си. Шестото нещо, да избършете стаята си с прозорците, да избършете алминат или плочки, каквото имате. Аз имам алминат. Да, добре. Седмо, можете да, например, ако може да гледате клипчета в YouTube и някакви клипчета, за да може да ви разведери, защото знам, че е много скучно и на мен е така. Осмото нещо е да се гримирате, да се парфюмирате, да правите селфи и така. И предпоследното нещо е да гледаш планините. Ето, ако имате такъв прозорец, сега ще ви го покажа. Такива прозорци. За да гледате планините, такива неща. Къщите, терасите и така нататък. И последното нещо, колкото и да е странно, ще трябва, ако искате да спите, но първо да си скъпете и тогава да спите, ако някои така правят. Аз така правя. Да, хора, това от мен. Надявам се клипчето да ви е харесало и да съм ви помогнала с нещо. И ще трябва да ви кажа чао!